случая, за да имаме bullish breaker блок, трябва първо да имаме lower high, след това lower low. Lower high, lower low и след това higher high. Като нашият breaker блок ще се намира ето тук, ето тази зона. Ето тук в тази зона последните противоположни свещи на това движение, в случая тук трябва да имаме bullish свещи или bullish зона. Може да е една свещ, може да са 2, 3, няколко, но последните bullish свещи са нашият breaker блок. След това, след като имаме lower low, взимаме ликвидността от предният low, след това правим higher high. И тук чупиме структурата, получаваме breakup structure, за което ще си говорим в следващото видео, както казах. След това цената се връща, тества брейкъра и продължава своето движение.